Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Навън времето е ужасно, меко казано. Много е неприятно, въпреки че в Бургас са посочени най-високите температури за страната. Около 7-8 ще достигнат максималните през деня. Има обаче силен вятър, много неприятен и вали също много неприятно, но няма как. Все пак месец януари е, зима е. И след като е зима, очакваме дори в края на седмицата дъжда да премине сняг, дори и в нашия регион. Пак казвам, такива са очакванията, не е сигурно много, а по-сигурно е за останалите части от страната, северна и северо-западна България. Там дъждът ще преминава сняг, ще образува и снежна покривка за тези, на които предстои пътуване. За сега ви предстои един последен за седмицата, за делничната седмица, сутрешен блок. Очакваме гостите, Манол Манолов, писателят, сатирик. Снощи представи най-новата си книга, тя е част от поредицата Луди за връзване. Много интересна, с неговите най-нови хрумки. Той ще ни я представи в студиото. Освен това, тук ще бъде и журналистът Пламен Славов с най-новия си свободен проект. Той е журналист на свободна практика, но е много активен и търсещ непрекъснато. Нещо, което лично за мен е добър пример на фона на пасивна като цяло България. Предстои ни и прегледа на печата, днес с повече вестници. Вестник Компас излиза в петък с обобщение за седмицата и с различни интересни предложения от любопитни четива за уикенда. Сега започвам с по-важното от новините до този час на деня. Кратко обобщение от откриването на нашето ротационно европредседателство. Народният театър Иван Вазов в София онемя пред изключителната реч на Доналд Туск, изцяло на български език. Днес, разбира се, тя ще бъде широко тиражирана и анализирана от всички, но като първо впечатление тя наистина трогна цяла България. Дори много хора, вярвам, са се просълзили. Той дори рецитира на български «Отечество любезно». Румен Радев с прекрасни думи за България и нашите религии, нашето многообразие, а Бойко Борисов обеща успех на скромна България. Така че официално открихме председателството на Съвета на Европейския съюз. Днес предстоят много срещи, а София беше блокирана от протести, които се очаква да продължат и днес, с изключение на тези на полицаите. Поглед сега към официалното откриване на първото ни ротационно европредседателство на страните членки в Европейския съюз към Бургас. Наш екип провери какви са нагласите и настроенията на бургазлии. Оказа се, че много от тях дори не знаят какво става, не ги интересува. Като цяло нагласата е наистина пасивна, без никакви кой знае какви очаквания. Вижте. Много от хората в Бургас не се интересуват изобщо от българското председателство на Европейския съюз. Според тях то няма никакво значение и няма да доведе до подобряването на живота у нас. Мисля, че няма да са кой знае какви ползите за България. Да, наистина ще научат за нашите исторически забележителности, но беднотията ще се покаже, защото ги посрещат с, мисля, че са 9 стачки. Аз от нищо не съм вълнувам вече, претръпнах. Разбираш? Изтръпнах вече. Надявам се да има някаква полза от цялата тая работа, но повече май бяха негативите, защото ако казват, че тия убийства са преди европейците, са заради това и са по-казни, значи от цялата работа е негативна, негативно е усещането. Дано да се оправят нещата, България да се оправи като държава и така. Не се вълнувам. Немалка част от хората в Бургас обаче са оптимисти за председателството. Въпреки протестите по време на откриването му, бургазлии смятат, че то ще впечатли хората от Европа. Надявам се, че ще е полезно. Сигурно ще имаме ползите. България си е редовен член и вече много години сме. Трябва да имаме полза.
Българското председателство се очаква да продължи 6 месеца, като гостите от Европа ще посетят Бургас в края на месец март. Както виждате, за сега, както и бургазлии, така и повечето българи в проучване на гласите, все още са в неведение изобщо какво ще се случва, какви ще са ползите от целия този шум. Очакват повече конкретика. Повече конкретика, всъщност, може би, ще разберем още днес с първите официални срещи, които ние ще следим в новините на канал 0. Иначе, още вчера, на първото заседание на парламента, което съвпадна с всичко, което се случва, правителството отпуска 100 милиона лева за допълнително увеличение на заплатите в МВР. Един от най-мащабните протести, които блокираха столицата вчера, всъщност беше именно на полицаите, които заплашваха да протестират всеки ден до приключването на нашето европредседателство, което наистина стресна правителството. Сега, като че ли се успокояват страстите, след среща на синдикатите, служителите на Министерството всъщност проведоха насрочените протести, но от тук нататък ще ги отменят. В Бургас полетях 28 бели гълъба. Поводът беше официалното откриване на първото ни европредседателство на страните членки на Европейския съвет в България. Имаше, т.е. и позитивно, оптимистично настроени хора с надежда за бъдещето. Гълъбите бяха пуснати да полетят точно в 11.30 часа от деца-ученици от средно училище Свети Свети Кирил и Методий. И децата, които вече чуват, четат, знаят от медиите, от родителите, от училище, ще участват с удоволствие в отбелязването на откриването на европредседателството. Ще пуснат бели гълъби, толкова колкото са страните членки на Европейския съюз. Управляваме Европа и ще я поемем от Естония и ще пуснем 28 гълъба, защото са 28 държави в Европа. И ние ще управляваме Европейския съюз, затова днес ще пуснем 28 гълъба, защото толкова са държавите в Европейския съюз. Инициативата 28 бели гълъба да полетят в небето на Бургас е на дружество МИР. Според организаторите, целта е в този ден в небето на България да летят бели гълъби, символи на мира по света. Знаем всичките, днес е дата на тържественото откриване на българското европредседателство. 28 бели гълъба символизират 28 страни, членки в Европейския съюз. Знаем всички, че гълъба е символ на мира, дружбата между народите и считаме, че нашето представяне, нашето пускане и нашето мероприятие ще допринесе за така положителното развиване на събитията в България, на това европредседателство и много ще се радваме така това да го видят и самите европредседатели, които ще бъдат в България. Днес и в други големи градове в страната отбелязаха официалното откриване на европредседателството на България с пускане на гълъби в небето. И още гълъби, обаче мъртви. Мъртви гълъби, като една зловеща окраса, висяха от дърво в центъра на Бургас. Неприятната гледка шокира минувачите, като някои от тях се чудеха каква е причината за смъртта на птиците и няма ли кой да се погрижи да ги махне оттам, защото гледката наистина бе неприятна. А вижте повече. Мъртвите гълъби висят от чинър в градинката срещу ЖП гарата и навяват асоциации за филм на Хичкок. Тези, които ги забелязват, се стряскат от гледката. Отвратителна работа. То е страшно и нездравословно. Ужасно. То въобще нито в една страна няма такова чудо, като у нас. Хората се чудят към коя институция трябва да бъде подаден сигнал, за да бъдат махнати от дървото мъртвите птици. Много-много лоши асоциации и не знам на кого да се обадя, за да дойда да почистят. От община Бургас заявиха, че ще сигнализират за случай отдел озеленяване, които работят с фирми, разполагащи с техника да свалят птиците от дървото. Оттам коментираха още, че гълъбите сигурно са станали жертва на хищни птици, най-вероятно гларуси. Продължаваме с неприятните теми. Пореден случай на насилие след обиди в социалната мрежа в Бургас.
Група от основно училище Княз Борис I причакала своите съученици от училище Васил Априлов в двора на училището, търсейки справедливост заради спор и обиди в Инстаграм. Вижте. Повод за боя е връжда между шестокласничка от Васил Априлов и седмокласничка от Княз Борис I, която от лятото насам постепенно ескалирала в чата на Инстаграм. Изненадващо обаче, причината за спора и тежките обиди не е съперничество за момче. Едно от моите момиченца се скарват с друго момиченце от другото училище в Борисовата градинка за една люлка. Заради тази люлка те вече се намират в социалните мрежи и започват да си обиждат една на друга. Естествено, едното от децата има свой кръг приятели, другото дете и той има своя кръг от приятели. И така между трите-четири момиченца от едното училище и 3-4 момиченца от другото училище се разменят обиди в чатовете. Обидите продължили включително и по време на вчерашния ден, което станало и причина група седмокласници от училище Княз Борис I да дойде в двора на Васил Априлов, за да разчиства сметки. Меле между децата обаче не е имало, заяви категорично директорът Мариана Стефанова, която ни предостави достъп до кадрите от охранителните камери. Също си разменят реплики и вече е имало размяна на Бойдин Шамар и скубане на коса. Имало ли предварителна оговорка те да ги чакат или те са ги изненадали? А нямало е оговорка. Естествено, боят бе тема номер едно днес сред учениците на Васил Априлов. Ами те пършка се дърпат за косите и... Да се ритат. Да. Аз се качих и там горе. Опитахте ли се да ги разтърпат? Да, да. Кося ли? Ни до някъде, ни двама човека бяха. Дълго ли продължи? Колко продължи? Ми, поне половин час имаше. Ей, първо, тук изнесоха се там. Сериозни наранявания след спречкването няма и днес всички участници в него са в класните стаи, потвърдиха и от двете училища. Децата са на училище, това са нормални деца, нямат някакви такива провинения, явно са се подвели от някакви емоции. Още след инцидента, както и днес, и в двете училища са започнали спешни срещи с децата и родителите, за да се изяснят причините и да се предотвратят подобни случки за в бъдеще. Сега поглед към небостъргача в Меден рудник, който се вижда отдалече и наистина прави гледката на там към комплекс Меден рудник по-красива, но прокуратурата, районна прокуратура в Бургас и до сега не може да види и да разбере дали някогашният строителен гигант ГМ-строй е умишлено източен, за да реши проблемите с там. Това става ясно от отговор на държавния обвинител Димитрина Црънкова до един от собствениците на жилища в небостъргача. Прокурор Црънкова уточнява, че разследването продължава, а досъдебното производство е по обвинение, че собствениците са, цитирам, участвали в очевидно рискови сделки, които не влизат в кръга на обикновената им дейност, след което са довели фирмата до несъстоятелност и са нанесли щета на кредиторите. Да, добре, обясненията са си обяснения, но оттам нататък собствениците на жилища никой не иска да им каже какво следва и какво се прави. От отговора на прокурора става ясно, че въпросните сделки са изповядвани до 2010 година. На този етап няма нито един привлечен обвиняем и разследването е в девета глуха. И поглед към Комисията за защита на потребителите, откъдето ни съветват най-честите покупки, подлежащи на рекламация по време на изминалите новогодишни празници в Бургас, са били на бяла и черна техника и мобилни апарати. Всъщност това се повтаря всяка нова година. Това е любимото време на българина да си купи нов телевизор, пералня или хладилник. От Комисията за защита на потребителите в града съобщават, че причината за тези рекламации е неразумното новогодишно пазаруване на мобилни апарати и техника на бургазли. Те са били предизвикани от многобройните, но нереални намаления.
Въпреки че от Комисията за защита на потребителите отправят чести апели към купувачите да внимават при покупката на бяла и черна техника, повечето хора по време на празници правят и по-мащабни покупки, най-често за подаръци, като PlayStation-и и нови модерни телефони. Моя апел, той винаги е бил такъв, преди да закупят стоката или да ползват услугата, потребителите са длъжни да бъдат запознати, т.е. да се информират за нейните характеристики, начин на ползване, параметри и така нататък. И чак тогава да пристъпят към закупуване на стоката. От Комисията за защита на потребителите добавят, че напоследък все повече зачестяват и рекламациите в сферата на услугите. Изработката на врати до грами. В това отношение кухненско обзавеждане, спално обзавеждане, изработка. Рекламация може да предявите винаги в магазина, от който сте закупили неработещата стока, но само срещу документ за покупко-продажба. Ако не пазите документът, можете да представите гаранционната карта на продукта, който сте закупили от дадения магазин. И накрая покана за театър. Премиерата е на Дядо Коледа е буклук. Да, времето на Дядо Коледа отмина по тези празници, Дядо Коледа 2017, но премиерата е актуална с винаги интересните ситуации, които се получават по празниците. Смешна, забавна, пълна с много комични ситуации е постановката на Емил Марков. Участват Албена Михова, Албена Павлова, Александър Дойнов, Веселин Плачков, Иван Радоев, Ненчо Илчев. Все театрални звезди, които нямат нужда от представене. Премиерата на пиесата ще бъде на 12 януари на сцената на НХК от 19 часа, т.е. утре. Заповядайте от 19 часа. Все още има билети. С тази покана приключваме емисията Новини в сутрешния блок. Предстои кратък преглед на печата и в студиото вече очаквам писателя Манол Манолов, който представи най-новата си книга Снощи в дома на писателя в Бургас. Добро утро, Бургас, и с вестниците в петък. В петък излиза Компас. С дата 12 януари Компас на първата си страница ни предлага част от изложбата на тримата йордановци, която се случва всяка година на Богоявление. Йордан Ангелов, Йордан Петров и Йордан Маринов за 20-ти юбилейен пореден път подредиха своята изложба на Богориди. Съвместната им експозиция озаглавена този път Багри на Богоявление. Пак казвам, виждат се само част от техните картини. Всъщност художникът Йордан Ангелов представи снощи книгата на Манол Манолов в дома на писателите, макар и художник. Те са първи приятели, той познава творчеството му, разбира се, чете много и разказа интересни неща за него. Актуалната новина от Компас, разбира се, преглед на цялата седмица и всичко, което се случи, но една от тях е свързана с представянето на бюджета, който върви обществено обсъждане за неговите параметри. Събарят автото до месец, ще правят чисто нова сграда, местят временно 230 ученици в Морската гимназия, пише Компас. Бюджет 2018, приоритети, инвестиции в образованието, индустриалните зони и социалните центрове. Това е само част, а по места, по кварталите се разглеждат предложенията на гражданите. Много нови паркинги ще бъдат изградени, нови паркоместа, както наистина се набляга и на инфраструктурата. Продължават ремонтите на улиците. Изобщо Бургас става все по-красив. А на 6-та и 20-та страница един наистина много интересен анализ, хороскоп за цялата година, анализ на планетите и как ще ни влияят. Ивелина Пенчева пък предлага годишния си хороскоп за 2018 година по зодиакални знаци. Анализа на планетите е на Даниела Ангелова. И среща с Анна Марина Мария
Коева. На страница 3 и 7 на вестник Компас Ана Мария Коева беше гост в студиото на Добро утро Бургас и видяхте колко интересна личност е тя. Красива млада жена, която учи в Единбург, завършва архитектура, но пише от съвсем малка, издава книги, рисува прекрасно. Освен това, учи да танцува бални танци, занимава се с благотворителност, дори е председател на Ротаракт. А просто не знам как намира време за всичко това. Беше ми неудобно само да я попитам дали си има гадже, защото ми се стори, че едва ли стига времето и за срещи с мъже. Това е вестник Компас. Сега поглед към Черноморски фар. 216 са жертвите на насилие в Бургас през 2017 година. Началото на всяка нова година е време за равносметки. Вчера поредица от протести в Бургас имаше срещу домашното насилие. В София вървеше за Истанбулската конвенция, която също има връзка с това. През изминалата 2017 пострадалите от домашно насилие, които са се осмели да потърсят помощ в Центъра за превенция на насилието в Бургас, 216, а сред тях вече има и 23 мъже. Само че тук основното е, и държа да го отбележа, защото казват, и мъжете ги насилват. Не, мъжете не са нападани и бити и насилвани от жени, а от други мъже, или по-скоро от близки, роднини, от синове, внуци, дъщери също, но не и от други жени. Проведени са общо 399 консултации, 96 от тях с психолог. Целият анализ намерете на вътрешните четвърта и пета страница на Черноморски фар в темата на деня. Убиецът на малката Никол, Иван, е бил вменяем по време на кървавата драма. На страница 2 се припомня случая. Среща на страница 7 с Недялко Москов, директор на ОФК Несебър. Ние не търсим бърза слава, градим с перспектива, голямо интервю. И тук снимка от белите гълъби, които полетяха в центъра на Бургас по повод първия ден от нашето европредседателство, председателство на България на Европейския съвет. Това е от Черноморски фар. Труд, полицейски шефове докладват на депутатите. МВР издирва издирваните. Започва масова кампания в цялата страна. Издирвани с години, т.е. обявени за държавно издирване, обаче които никой не издирва вече. Сега МВР се активизира, може би след обещанието за по-високи заплати. В цялата страна се провежда операция по отношение на криминалния контингент от издирвани лица. Повода, знаете, Росен Ангелов, който изтрепа 6 души, е бил с години издирван уж. 8 години издирван. Десетки хора в страната са знаели къде е, включително май и полицаи, но той си е живел необезпокояван, въртял си е любовната история, както и престъпните дела, докато се стигна до зверското убийство. Това е от труд, вестник Стандарт. Туск рецитира Отечество любезно. Наистина трогателно, може да е лицемерно, може да е дипломатически. Според мен обаче такава трогателна реч не може да бъде лицемерно направена. Тя трябва да има и нещо от сърцето. Доналд Туск подчерта, че е поляк, че е близък до нашата славянска душа. Знае колко много сме изстрадали, колко сме преживели и преминали нашата малка и скромна, както нарече държава, Бойко Борисов, скромна България, за да постигне това, което е постигнала, макар и малко. Доналд Туск произнесе на български емоционална реч за старта на председателството и рецитира «Отечество любезно, как хубаво си ти» с този свят за българите стих на Иван Вазов, председателят на Европейския съвет, просълзи много българи и изправи цялата страна на крака. Разбира се, и другите актуални теми в Стандарт. 100 милиона за полицаите. Европа ни окуражава. Ще успеете, с вас сме, за да се справим с европредседателството. И накрая спорта. Заради бягство в Китай спират правата на Каранга. Бразилецът отказва да се върне на армията. Пращат му заплати. А не, заплати не му пращат. Пращат му заплашително писмо.
и още много-много футбол. Аз всъщност завършвам с това, че на Australian Open мечтан жреби за Гришо в Мелбърн. На страница 12 и 13 какво предстои на любимия ни тенисист. Това е от спорта и от спортния ежедневник. Така приключваме прегледа на печата в сутрешния блок Добро утро, Бургас. Останете с нас за срещите ви с гостите в студио тази сутрин. Добро утро, Бургас! Продължаваме с първия ни гост в студиото. Това е Манол Манолов, писателя, сатирик на Бургас. Така мога да го представя, защото виждате отдалече какво внушение оставя неговата поредна книга. Отдалеч на мен, снощи на представянето в дома на писателя, ми заприлича на европейски паспорт. Български ли, британски ли, същите цветове, същото внушение отдалече. Пък да не говорим, че съвпадна и с европредседателството, което пое България в същия този вчерашен ден. Има символика всичко това. Господин Манолов, здравей и добре дошъл в студиото благодаря на сутрешния блок. Благодаря за поканата, благодаря. Радвам се да те видя. Добро утро на вашите зрители. Честита нова книга в началото на новата 2018-та на добър час и желая. Тя обаче не е точно нова, ами е продължение на предишната. Луди за връзване. Да. А тази се казва Развързани луди. Развързани луди. Следващите ще видим вече. Следващите луди ще видим какви ще бъдат точно. Може да ги завържим тотално. Как може да ги завържим? Да ги затворим вече. Да ги затворим. Някъде. Наистина, да. А защо сега ги развърза така, лудите, в тебе? Защото като прочетах първата книжка от лудите, ми направиха впечатление, че са кротки хора. Да. Кротки хора са такива. Едни няма. Могат да бъдат пуснати свободно в населено място. То в психиатричното лечение има един такъв термин. Пуснат свободно в населено място. Наистина и, е така. Викам, чакай да ги пусне дядо мамо, в края на краища не съм тъмничар. И кротък човек, либерален човек съм аз и ги пуснах. Да видим какво ще направя. А те на свобода по-различно ли се държат лудите? Ми всеки си обича свободата. По-забавни са. Да. По-забавни са, защото веригата прави човека нервен, прави го агресивен. А свободният човек е малко по-свестен. Така е. Свободата е най-важното. И като говорим за свобода и за тези европейски паспорти, на теб хрумна ли ти? Графичният дизайн е на Божидар Бошков. Да. Хрумна ли ти за това внушение, че книгата отдалече прилича на паспорт? Ами аз не съм виждал паспорт. А ти не си използвал международен паспорт, не, нямаш? Не, не. Аз откато имаме вече лични карти. Използваш и тях. И съм ходил там малко до Гърция, ти при сина малко си до Унгария. Пътуваш също при понякога. При сина ми не съм ходил. Той има кане, има калесо, ама не ми се ходи чак до Германия. Единствената така чужда дестинация е Гърция. Гърция ми привлича. По-топличкото те привлича, да, така. Да. Южняк си ти, бургазлия. Истински бургазлия. Южняк. Макар, че не съм зиморничав човек, но си обичам юга. И даже някъде бях чел едно изречение от една бележка за Шели. Там поета Шели. Да, поета Пърси Биш Шели. Да, там пише така, че ми поезията вика едно бягство на юг. Не на север, на юг. Много красиво, да. Много. Защото има топлина в нея, има избавление в нея. Защото и той... Той в Италия се дави там по един нелеп начин, в един залив. Но на юг. На юг. Това е. Доста на юг. И в смъртта остава верен на юга. Да. А ти на какво оставаш верен в това продължение на темата за лудите? Ми... Как да го кажа? Значи, правихме едно предаване за първата книга. Да. За лудите за връзване. За лудите за връзване. И там Любомир Котев, един много талантлив писател, критик, един истински литератор, сподели, че ме виждал като циник.
житейски циник, да, да кажем така, не че си... Циник, меланхолик и така човек, който обладава голямо чувство за ирония. Да, и за тъга, щом си меланхолик. Да, да, естествено. И за тъга. Но моята тъга се изживявам така лично, гледам да не занимавам хората с нея, защото на мен лично тъжните хора ми са много неприятни. Да. Да, определено мога да твърдя, че не си тъжен човек. Не съм тъжен, ама така... Явно я успяваш да я прикриеш. Прикривам се, да. Мирова скръп, както се казва. Точно, той Христо Фотев така ми викше, светла му памет. Наистина? Да. Мировато скръп. Твоята мирова скръп, вика, озапти, защото като бях по-млад, даже и парадирах с нея. Да. Но... така нещо декадентско има в да. Това. Но след той вече я озаптих, тая мирова скръп. И Христо го забелязва това нещо. Не за друго, да не досаждам на околните. И може би от този стремеж да не досаждаш на околните, идва този наистина забавен начин, много се смяхме с нощи на представянето на книгата, този забавен начин, по който ти можеш да представиш тъгата си и тъгата на своите герои. И преди малко казахме, ти си южняк. А, бургазлия. Всичките ти герои са тукашни. Тукашни, да. Дето се вика local people, местни. Местни. Местен народ. Местен народ. И аз съм родом от едно селце тук край Бургас. Казва се Габар. Да. Старото му име Джемерен. Джемерен не е турско. Така ли? Не звучи турски, но не. Какво означава? Това казва, че е една прабългарска дума, което значи Джемере, укрепено място, откъдето войниците тръгват на война. Крепост някак. Крепост, да. Да. И ние странджали не са славим с чак толкова с голяма изисканост, но зевзеклът стени никъде ги няма. Да. И много хора така са герои на моята... Докато говориш, ще моля да разгърнеш така и да си избереш нещо забавно, което всъщност ни кара да се замислим, както е всъщност твой стил, твоето послание, обикновено е такова. Те всичките истории са забавни. Някои са от по 2-3 изречения, да, да. Други пък са така малко по-дълги. Най-дългия разказ е страница и половина. Да, много кратки, обаче така, като стрелички са малко. Които се забиват съзнанието, да, да. Въпреки че ни разсмиват. А, ето сега за едно приятелче. За едно приятелче. Шестокласници сме и с едно другарче водим задълбочен философски разговор. Мочко, някои връзници и днес ме наричат така. Мочко, с доверие в гласа, пита то, каква е разликата между мозъка и ума? Ами мозък имаме и двамата. Отговарям му аз с всичката скромност, която ми е дал Господ. Ама ум само аз. Да. Сега се сещам като каза скромност и за оня кратък разказ, пък в който сте питали с твоя Вер, кой е по-красив? Да, да, и тук кой е по-умен? Да, а там, и там и, пак ти си победил. Еми пак аз винаги как? Аз построявам този свят словесен наистина, че остава да се пише е победен. Минавата. Да, но това са реални случки. Нали така? Съвсем реално. Да. Какво си ни избрал друго? Моли се за неволните ми грехове. Разтърси една разглезена от мъжко внимание красавица. Волните аз съм си ги простила предварително. Това е от кратките. Да. Илия Буржев твърдеше, че един поет може да бъде глупав колкото си иска. Писателят обаче трябва да бъде умен заради читателите. А тук за Христо Фотев, едно фрагментче. Христо Фотев гълчи големия си син. Неграмотник. Една дума не написваш, без да допуснеш две грешки. Да бе, възруптава младежът. Ти, защото си много грамотен. Може и аз да не съм, не отрича Христо. Но за мен работят коректори, а ти само се излагаш.
истинския Христов Отец, да. Близо и въобще всичките герои така са много истински. Близо, много малко близък. Неща си измисляш. Много малко. Почти нищо, да украсявам нещо. Да. Не, аз нищо не съм измислял. Някъде хрумва ми, говори някой. Някой път пък вкарвам някои думи в устата на някоя приятел, да не се налагам постоянно. Да. Да не се самозаявявам. А, тук са. Георги Йочев, много хубав писател, разправяше, че като прегледала първия том на от антологията на бургаската проза и видяла наред с кои автори. Иван Вазов се сето си за Бургас, Антон Страшемиров с разкази от региона. Не знам дали е ясно така на нашите зрители. Антон Страшемиров много време учителства в нашия район, в Дебелт, в Зидарово е бил учител, а в моето родно село през 1900-та година е правил социалистическо събрание за парламентарни избори. Той е бил социалист, след той... Той Лимпелин казва за него, какъвто и политически вятър, вика, да завееш, вика, увлича и Антон със себе. Но той се увличал искрено, от сърце, да. А не така се пребоядисва, както за пари, да. И за интереси, както е днес. Да, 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 вярно, вярно, той не е спечелял от политиката. Да. Той така но идеята го увлича. Политическите заблуди са винаги искрени. Точно много така. Да, да. Но то това важи и за Вапцаров, и за Смирненски. Да не се връщаме. Няма так, смисъл. Толкова. Та, вметнахме за Антон Страшемиров. Да, с разкази от региона. Константин Петканов, Петко Роса или още някой. Все големи имена. Е включен и Георги, да. Да. Жена му най-често сърдечно възкликнала. Георгия, ни ти е тука място. Тук за една откровения, които едно данче, което съм го кръстал Ванче. Ванче, баби, що се ни жениш, чедо? Пита баба Мара Трендафелова, една приятелка на внучката си Ели. Не ме харесват мъжете, баба Маре, отвръща Ванчето. Кажа да не те харесват. Я каква си ми хубавица, като мечка си. С непресторено възхищение изрича баба Мара. Ванчето се сконфузва, да не говорим за Ели, само аз се прививам от смех, защото съм изучавал с интерес българския фолклор и знам, че там сравнението хубава като мецана е твърде ласкал. Да, и явно жената е била съвсем искрена във възхищението си, като... но едно младо момиче това никак не би му харесало. Това беше пълничка Ванчето, да е сравнят с мецана. Което беше Данче. Наивност навършила пълнолетие си е чиста глупост. Да. А. Понякога са много кратки, но изразителни. Между бургаските автобусни шофьори имаше и двама поети. Цонко Цонков и Иван Салов. През 1992 година за първите всеобщи избори за президент Иван подаде заявление до парламента на право да бъде назначен за държавен глава, да го показваха по националната телевизия. Впоследствие при някаква незначителна свада брат му го съсече с братва и човекът се отиде. Съдбата на Цонко вече не я знам. Искрено се надявам да се е жив и здрав. Творческото в кавички, защото те и поети в кавички бяха. Да, автобусните. Да. Творческото съперничество между тях често прерастваше в ожесточени спорове, при един от които Иван победоносно заяви: Цонко, ти си прашинка в десагите на моята мисъл. Много проникновено. Прашинка в десагите на моята мисъл. Да. Е, такива поети са били. Да. Наистина всички тези истории са съвсем автентични. По това всъщност се съдеше и по реакциите на хората, които ги слушаха, които се бяха събрали на представенето. Явно много от тях те ги познават, знаят се, помнят много такива истории. Цонко беше знаменит шофьор. Знаменит шофьор? Да, пак Иван още по-знаменит. С какво още по-знаменит? Иван, примерно, той имаше едни мустаци такива, разправяше, че 15 минути на ден отделял да го суча мустака си. И аз като го видих, че той караше четворката.
Да, за така, четворката в градския транспорт. Да. И аз като го видих, че той е с колата, с автобуса, го пропусках. Викам, де да го знам кога е решил да се самоубива и мене ще блъсне и мене ще отреп. И чакай беше... следващия автобус. Да, той не беше със всичкия си, той като мене, но на него малко повече му лечеше. Ето, много добре го вметваш това. В крайна сметка да обясним и заглавието на книгата и защо върви тази поредица. Да. Защото то в цялата работа има и малко лудост. Е, малко. То в заглавието, тя започва от заглавието. Деликатно се изразих, да, но лудост в хубавия смисъл на думата. Еми, и аз така смятам. Айде, избери още нещо и да продължим да си говорим. Да. Преди 40 години бяхме и млади, и глупави. И само за литература говорихме, ама предимно за нашата. От нас по-интересни и по-значими не виждахме. Дето веднъж Марина, дъщерята на Георги Йочев, тогава току-що тръгнала на училище, не ни поряза най-често сърдечно. Какви писатели сте вие, щом ви няма в читанките? Там са Ботев, Вазов, Каравелов. Е, днес поне вече не сме чак толкова млади. Но глупостта я запазих. Глупостта я запазихме. Да. Е, много, много са ти хубави историите, Маноле. Обаче къде ги, откъде ги вадиш? Как ги пазиш? Как ги запомняш? Как се изникват? Те са толкова много. Как изникват? Ето са, например. Слушам един ден някаква прогноза по радиото, по телевизията и казват... За времето. Да, за времето. Казват, че на бъдни вечер ще е слънчево времето. И виж какво съм написал. Да. Дочух от телевизора, че на бъдни вечер времето щало да бъде слънчево и веднага започнах да си представям какво ли пък ще е на бъдни ден. И се изпутих. То ще стане 40 градуса, да. Еми, никой не се замисля за тези неща. Едно време той пееше една песен, Емил Димитров. Много дни лунните пътеки ще блестят. А, да. И той е текст дни... на кой поет е, не знам, ама е, виж откъде чак. Още тогава... Да, те я заблуди, нали? Не викам, много дни, бе. Лунните пътеки. Нощите блестат, не дните. И го споделих там с един мастит писател и той написа статия. Цяла статия, анализ. Ами той вече всички тия недомислици в естрадата ги събра на едно място, но от тия лунни пътеки тръгна всичко. От там тръгна всичко. Найден Вълчев се казва. Той е жив още 90 години. Навърши миналата година. Браво. Нека да е жив и здрав. Да, жив и здрав, разбира се, да сте живи и здрави всички. Аз обаче да спрем да четем, да те попитам именно за тези, нали, автентични истории. Аз всъщност вече те попитах. А как ти се раждат в главата? Ти ги събираш. И как решаваш, нали, коя да направиш? Записваш ли ги някъде? Как събра тези истории? Аз ги записвах във Фейсбук. Това е книга, събрана от Фейсбук. Ето само тя първите два фрагмента. Я почнал да пиша едни мемуари и се останах на първите два фрагмента. И ги включих тук. Какво реши, че е рано? Аз съм инертен човек. Бързлив човек съм, ако трябва да... Предпочиташ кратката форма. Да. Чак някакви такива... Някакви... Дълги послания. И обяснения не. Да. Ами тя, той... може би, мемуарната ти книга трябва да изглежда така. Ми, да. С кратки... Ми, той, това е тук мемуарна книга. Ами да, то си е историята на Бургас, това. Да. Живата история в хора. И... Как ги избра тези сега поредните? То като ми хрумне нещо, като вече усетя къде е абсурда. И го дотаманявам, както има една приказка, дотаманявам, художествено. Го художествено. И гледам да колкото повече думи махна, толкова за по-голям успех. Точно така. Го смятам. То малко като журналистиката, особено в нашата телевизионната журналистика, трябва да сбиеш текста в един моя репортаж. Моя приятел Янаки Петров, светла му памет, той казваше така, пиши кратко. Може и още по-кратко.
извади думите от стихотворението. Това да извадиш думите, значи остава, че словото. Да. Като махне човек думите, остава словото. Да. Николай Кънчев имаше едно кратко стихотворение. На края на града, където свършват къщите и манастира. На края на света, където свършват думите, е словото. Прекрасно. Да. Как и други очи имате вие, писателите? Ето каза, забелязал си за лунните пътеки, за температурите. Някак си забелязвате неща, които на нас ни обягват. А, и на вас няма да ви обягнат, ама... Mm. Може би съм не, не карат да се замислим. Не ни карат, а така... Виж, аз съм такъв полусляп човек. Значи аз съм, имам... тежко късогледство, нося очила с дебели стъкла от детинство и съм... моята информация е събирам предимно с ушите. Слушам. Да. Аз, например, сега както си говорим тук, двамата, ако зад мене има хора, които говорят, и все още Господ не ме е вземал слуха, ще слушам и тях и мога да се включвам на баскере в разговора им, докато ме набият, става дума. Конферентен разговор може да, да водиш. Мога да водя. Да. Да. А пък сега моите приятели да ми са живи и здрави, изповостаряхме и те изповоглушаха пък. И даже имам една приказка, така ги закачам. На четири глухи, викам, по закон запада един сляп. И слепя сам, защото не виждам. Да, едва съм мъкна. Друга... На магия и на пипане съм изживял живота си. Има големи притеснения с децата ми. Те дали ще гледат или няма. Обаче, слава на Бога, гледат и дети. Слава на Бога, както се казва. И двамата сина гледат като орлета. То се знае. Това е известно, е, че като ти липсва едно от сетивата, другите се развиват много. Да, но това са... и слушам. Ето, и с годините още повече. Аз съжалявам, че това нещо го чух вече след като тая книжка беше подпечат. Две жени, горе-долу на моята възраст, така, над 60-те, си говорят в автобуса. И аз слушам. И едната вика, как си? Добре, добре, добре съм. Ми майка ти как е, че тя нейните години много станаха. Ми вика, те нейните станаха 90. Ама тя си има още зъби от, така, от автентичните, истинските да. Зъби. Няма проблеми с храненето. Пък вика с разходката и може се сверява часовника. Там каза някакъв час. И... Ма както тръгнало, вика, не е изключено и на манадживей. Говори за питаната. Пък другата. Адано, адано, това да се слуша. Дай това Боже, да се... дай Боже. Без въобще да мисли какво без казва. Да мисли какво приказва. Това е едно и също да. Някой да ти каже, че... Да надживееш детето си. Да надживееш детето си. Рая дома майките да надживее. Айде още сега да кажеш и това за честито погребение или какво беше. Тука, защото да. Много се връзва с това. Да, тук ще го... Намери го къде е, защото трябва да вървим към... Финал на нашия разговор трябва. И аз трябва да покажа майсторското свидетелство, което да. Беше връчено с нощи. Баян Дон Гарчето и Тодор Игликата чакат да отдадат последна почет на техен колега. Андонак е в обичайното си състояние. Подпинал и усмихнат. Гледа той, че хората преди него най-напред поставят цветята върху покойника, после подават ръка на домашните му и им казват нещо. Като идва неговият ред, Гарчето заема позата на дълбоко скърбящ и при ръкостискането смирено промалвява. Ха, честито ви умряло. Дали са му отговорили да се връща, не знам. А, честито ви умряло, честито идва от гръцкия... От гръцки той не може да казва, че Баян Дон... Свет, миле е Баян Дон, светла му памет. Той не може да е стрезнее, миле. Ама това е истина. Значи, аз им бях нещо като началник. И ги пращам с този бай Тодор, викам, ще отидете да сложите две китки на бай Димитър и да от... Бях шеф на един склад там. Какъв ли не съм бил. Той де да знае човека какво се казва, нали, той е малко грък. Той грък. Ми той казал човека, и казал, да, ви умрял. Каквото се, нали, той решава, че трябва честити, нали? Да, така честито ви умряло.
И бай Тодор, като я викам, какво направихте, бе? Бай не вика, бе, голям срам, вика, бе. Направили сте погребението, бе. По-веселичко сте го направили. Ами това е. То наистина трябва да се учим да приемаме и живота, и смъртта като част от цялото, но не е лесно. Е, тук има едно изречение. И животът, и смъртта са за живите. За умрелите нищо няма и нищо не им трябва. Да. Всичко е за нас, живите. Да го изтърпим, да го преживеем и да го изкажем. Да. Благодаря ти, че беше гост тук в студиото. Искам да завършим с този сертификат, който ти беше връчен с нощи. Да. Сертификат са признание. Луд Гидия Шегаджия. И това е Манол Манолов на премиерата на Развързаните луди. Това е от дома на писателя, от твоите колеги писателите. Си получил това признание за Луд Гидия Шегаджия. Специално за мен Вили и Роза Боянова са направили. Роза Боянова, председателя на Съюза. Да, тя е председателка на нашата писателска общност. Да, на Бургаска писателска общност. Обаче, вика, направихме, вика, за тебе, вика, и асоциация, или какво там? Специална фундация, Роза фундация. И Вили. Е, това не е вярно, няма. Разбира се, то е символично. Да се знае. Беше много мило, много хубаво беше представенето на книгата. Желая и на добър час и да се множи. Амин. Дай Боже, да се множи. Пожелавам ти здрава и хубава нова година и до следващата ни среща. Хубава нова година. Да, тя все още е нова. А, така ли, до края на месеца е нова, нали така? Еми да, 2018-та. Да ни бъде здрава и успешна. Днес Татянин ден. Татянин ден? Да. Да е жива и здрава нашата колежка Таня, шефа на рекламата, директора на рекламата в телевизията и изобщо в Елен Медиа Груп. И всички Татяни. И спонсорите, спонсорките, те двама души спонсорираха тая книга. Един мой съученик и една Татяна. Скъпи хора, безкрайно скъпи хора. Ето, и ти честитиш, използваш ефира. Честити мен ден отново. И една тая Татяна е майката на големия емисия. Ето. Еми, виж на какъв ден си днес. А Галина е майката на малкия емисия. Ами да са ти живи и здрави, да, семейството, да живи, и майките, и синовете. И майките, и синовете, и таткото. Да, и таткото най-вече. Благодаря ти, още веднъж хубава година ти пожелавам, а ние продължаваме нататък със следващия ни гост в студиото. Благодаря. Добро утро, Бургас, продължава. Сега с младия журналист Пламен Славов, както вече казах, той е на свободна практика, поема различни предизвикателства, а аз винаги поемам предизвикателството да го каня, защото харесвам хората, които са активни, а които търсят мястото си, а не очакват подаръци от някого, най-вече от държавата. Здравей! Добре дошъл в студиото. Добро утро, Мария. Добро утро, Бургас. Радвам се, че отново съм при вас. Да, поредният ти проект е свързан с създаването на таблоид. И то на интернет таблоид, нали, знаем таблоидите, то малко даже е ретро наименование, но още си е актуално. Това са тези големи вестници, така толкова дебели, които излизат с най-разнообразни теми за всичко, както се казва. Идеята им е обаче, освен да информират, и да забавляват, да развличат. Нали? Така са ни учили. Аз не съм учила точно журналистика, но ти това си учил журналистика. Това е таблоид. Какво е по-различното за интернет таблоида? Защото вече сме друго време, друга ера. Абсолютно. Интернет таблоида е вече нещо интерактивно, което достига доста по-бързо както до читателите, така и до своите контрагенти, така наречените VIP-персони. И то не е само от България, от Балканите, от чужбина също. Това е всъщност идеята на твоя таблоид и точно на така, нали, екипа, с който работите. Едно ново поколение таблоид, което ще бъде доста по-близко до читателите, ще търси тяхното мнение до това какво точно ги вълнува. Ние също правим своите анализи на база материалите. Ето това, извинявай, че те прекъсвам. Това е различното с оня стария вид таблоид на хартия. Точно. Тоест тук вече можеш да потърсиш обратната връзка. Точно така. И то имаме обратната онлайн връзка с нашите читатели. През цялото време ние сондираме техните мнения, търсим това, което тя ги вълнува. Следим и анализираме на база материалите, които публикуваме, какво точно те търсят. И стигнахме до извода още за първите 36 часа от стартирането на нашия нов проект. Стигнахме до мнението... Кога точно стартира? Два дни или колко? Точно при 36 часа стартирахме.
което е един изключителен успех. Защо го казвам? Защото вече имаме първите така рейтинги от старта насам. Вече имаме над 1000 последователи. Всеки от нас има поне по 300 нови покани в социалните мрежи. Говоря не само за себе си, и за целия ми екип. Имаме вече и първите така готини рейтинги на нашите статии. Търсихме какво точно вълнува читателя и стигнахме до извода, че читателя търси нещо ново и различно. Търси младите, новите лица, които да са по-близо до това, което е средностатистическия българин. Да разбие клишето за това какво е звезда в България, тъй като всички знаем, че за съжаление нашите мили родни звезди отдавна са забравили откъде са тръгнали. Радвам се, че вече има едно ново поколение млади звезди, които наистина са близко до средностатистическия българин и не се срамуват да отворят вратите си пред нашите читатели, за което се радвам изключително много наистина. Ние можем да покажем някои от първите публикации. Те естествено са свързани с най-популярни имена, така, да с неща, които веднага приковават вниманието. Нормално е да се тръгне и леко жълто. Така, ще има ли такъв момент, по-скандален, по-жълт, абсолютно, по-масов? Обещаваме нещо много скандално в близките часове дори. Много скандално. Изключително скандално. За първи път голяма плеймейт звезда ще отвори вратите си за наш репортер. Нещо, което не е правено досега. И ще посрещне нашия екип в дома си. Колегите ти, може би. Да, това е моят екип. Хората, с които работиш. Накратко да ги представя. Само първата снимка, която видяхме, ако може колеги да я върнем, благодаря. На първата снимка моят топ репортер Мустафа Ефраим, който е от Търговище, изключителен млад човек с доста засилен бизнес нюх. Той е не само журналист, той е модел и така бизнес анализатор от така доста високо ниво. До него виждаме колегата Християн Гьошев, изключителен млад моден пиар, част от журито на големи модни конкурси, които преминаха и наскоро, които предстоят също в близките дни, където и нашия екип също ще бъде. Видяхме и теб. Да. Теб те познаваме. Да кажем нещо, тъй като аз като чуя за мода и се заинтригувам. Ще има ли мода, естетика, красота? Защото ето виждаме бременната фолк звезда, нали, те ще присъстват със сигурност, защото със сигурност, ето го мистър Пловдив организира романтичен обяд, светски събития присъстват, разбира се, но ще има ли и мода, естетика, красота, такива съвети, ето след като имате и такъв специалист? Разбира се, това е гарантирано. Ще бъдем на най-красивите модни събития, наистина най-красивите. Нашия екип вече има своите първи медийни партньорства с няколко от големите конкурси. Така, може би ще прозвучи като реклама, но нашия екип успя да издейства да бъде медиен партньор на конкурса Мис България, който предстои. Така че... Кога предстои? Ами съвсем скоро, в близките дни, започват регионалните кръгове на конкурса. Нашия екип ще бъде във всички градове, включително и в Бургас, където член на журито ще бъде нашия моден репортер Християн Гьошев. Той ще бъде и член на журито. Да. Еми да, това си е наистина един скандален конкурс, като си спомня така последните събития около последната Мис България. Която вече изпревари беше... Турбалан, за съжаление. Как го изпревари Турбалан? Всички знаем, че вече майките плашат децата си не с Турбалана, с Мис България. Не бива така да бъдем крайни, но по-скоро тук за пореден път излиза въпроса нали, как се избират тези миски, дали е наистина всичко обективно, дали има корупция. За съжаление, вече не е така. Нашия екип стигна до едно така много неприятно разследване, което предстои да покажем в близките дни също. Относно Мис България. Относно Мис България и конкурсите, с победителката. Които, да, как се купува короната. За нея ще разберем ли нещо повече? Как е станала Мис, след като никой не я харесва общо? Да, взето, освен гаджето й. Да, ще разберем срещу каква сума са я харесали всички. Да. Това е действителността у нас. Ще се стремим ли обаче да я променяме тая действителност? И всъщност това ли е вашия начин да я променяте? Да, точно това е нашия начин. Това е идеята на нашия проект, да променяме действителността. И като казах действителност, няма как да минем без едно реалити, на което бързам да те поканя и теб.
Това... Ще организирате реалити? Да, това е новото в нашия таблоид. Ще има и реалити видеоформат, който ще бъде на лайвстрим в нашия сайт. Може би, не знам какво дали е да казвам името, но ще кажа какво ще се случва по време на шоуто. Така популярни личности от телевизионния екран, от модната сцена, въобще от музикалните сцени също, ще влизат в ролите на обикновените граждани и в рамките на един работен ден те ще сменят работните си места с обикновените хора и техните работодатели ще следят доколко стриктно те изпълняват служебните си задължения на мястото на обикновения човек. Тоест, моят работодател ще ме следи аз как си изпълнявам служебните задължения, да. Ако примерно отида за един ден в чистотата. Примерно, да. Примерно. Ами, не знам дали ще се включа да ти кажа, но ще го обсъдим. Искам сега да погледнем и към друго нещо. Да, тръгвате към масовия интернет потребител, тръгвате с любопитните теми. Ти обаче си се занимавал и с така по-сериозна, предполагам, че за бъдеще ще включите и по-сериозни, по-сериозна журналистика, да се случи, да. Разследвания и така нататък. Преди ти си се занимавал, работеше в Гърция за радио и изобщо за медия, имаше списание дори. Аз дадох интервю на английски там за това списание. За което аз ти благодаря. Искам да се върна всъщност, защо се връщам, не да се похваля, ами се връщам към тази тема, за да те попитам за нещо, което много скандализира обществото при старта на европредседателството ни, което вчера официално встъпихме в него, а именно България беше посочена... Останали сме на 109-то място по свободна журналистика, по свобода на словото в целия свят. Били сме, всъщност най-високото, до което сме били достигнали, е било 36-то. И оттам сме се сринали на 109-то място. Аз се връщам към моето интервю, защото тогава аз на твои въпроси там бях отговорила точно, че разследваща и свободна журналистика в България почти няма. И причината е именно, че повечето от медиите са концентрирани в едни и същи ръце. Дори бях посочила името на Делян Пеевски и на там другите. Те, разбира се, бяха малко цензурирани. Абсолютно, тогава. Да, явно твоите шефове не посмяха без обратната страна. То това са принципите на журналистиката. Без да потърсят обратната страна, не посмяха да ги назоват в Гърция. Но ето, че Европейския съюз също ги назова. Въпросния Делян Пеевски и други такива, които са завладели медийния пазар и оттам се е сринала и нашата свобода на словото. Така, иска ми се да чуя и твоя коментар за свободата на словото. За съжаление, наистина свобода на словото в България свободно мога да кажа, че няма. Ти свободно можеш да го кажеш, че няма свобода на словото. Точно така. Да. Защо го казвам? Защото не само Европейския съюз, но и обикновените зрители и читатели го откриват, а и във всекидневната си работа аз също. Много често се сблъсквам с цензурата на това, медийни магнати, водещи политически фигури, притежаващи българските медии, да упражняват контрол върху така наречената разследваща журналистика. Когато екип достигне до така неприятната истина, която боли, тя бива цензурирана и нали, за тези хора не се, или добро не се, или нищо. Истината не излиза наяве в крайна сметка или пък просто няма никакви последици. Абсолютно. Журналистите казват истината, а след това нищо не последва, никой не подава оставка, никой не влиза в затвора. Никой освен, не влиза в затвора. Губят работата си. А журналистите губят работата си, много точно казано. Да не говорим за така ниското заплащане, което пък е проблем на цяла България. Но да, ти много, много правилно посочваш това. И в крайна сметка един друг аспект ми се иска да видим. Разследващата журналистика, според теб, не се ли превръща в България в поръчкова? Тоест, дори тези, които правят разследвания, те са платени. Те ги правят срещу някой друг, защото някой им ги е поръчал. Точно имаш така. Ли такова усещане? Имам такова усещане, имам и това наблюдение. За съжаление, нашата разследваща журналистика дори не може да бъде наречена разследваща, защото тя е поръчкова и платена. Млади журналисти, готови на всичко в амбицията си да стигнат на по-висок пост, изпълняват подобни поръчки и стават маша на определени политически фигури срещу техни опоненти.
по-възрастни пък са жадни за пари, по-алчни стават с възрастта. Абсолютно. И лесно са подкупни. Не е добре картинката, но ето, да се надяваме, че такива като вас, по-младите, ще променят нещата. Ами, с това да завършим, трябва да вървим към финал на разговора. Ако искаш да завършим с Европредседателството, ти се срещаш с много млади хора от европейски държави. Така, имаш отличен английски език, непрекъснато си работил с много доброволци. Точно от други държави. И имаш ли усещането и самочувствието на един европейски гражданин? България истинска европейска държава ли е? Или трябва да гоним нещо още? Все още има какво да гоним, за съжаление. В какви посоки, кажи така, общувайки с много млади хора от Европа? В един такъв кръг от млади хора забелязвам доста неща, които така изоставаме дори в младежки аспект, не само в политически. Какво точно? Какви са по-пасивни ли сме? Не сме ли нетолерантни ли сме? Отчасти сме доста нетолерантни. Това, което се случи в пространството през последните 24 часа остана извън погледа на българските медии. Първият реализиран истински гей брак, той се случи вчера. В България? Не. България, това няма как това да няма се случи. Това няма как, това е против закона. Наскоро говорихме и за Истанбулската конвенция, ти я спомена по-рано сутринта. Ма то има протести вчера, имаше протести в София. Точно първия така. Ден. Говорим за това, че всички европейски държави вече са ратифицирали, с изключение на България. Ние продължаваме да отказваме, въпреки че поехме председателството на Европейския съюз. Очакваме много такива хора да преминат през нашата страна и пазирайки се на това, че те не могат да упражняват собствените си права като такива двойки. Аз имах две гостинки наскоро, Пламене, които също имат такъв гей брак, две момичета. Издадоха книга. Много интелигентни, много момичета, но брака им се състоял в Англия. Точно, тъй, че може така. Би не е това първия брак. Има и други, да. Но те са в чужбина. Абсолютно. И в България не се признават. Да. Има съпротиви, има неща, които имаме да преодоляваме. Но пък кажи няколко хубави неща за българските млади хора. Няколко хубави неща, които отразихме и вчера по време на старта на европейското ни председателство. Забеляза се българската култура. Най-сетне някой там видя, че ние имаме култура. Лошото в нашата страна, нямаме бюджет за култура, но се надявам със старта на европейското председателство това да се промени. Дякую барджо, пане Туск. Да му поговорим и на него, на народния му език. Полски, точно така. Както той ни... Да, хареса ти речта. Абсолютно. Много, много бях трогната и аз, въпреки че знам, че дипломатически, знам, че нали, е измислено, но беше трогателно и просълзяващо. Радвам се, че един славянски брат наистина обърна внимание на това какво имаме ние като достоинства, тъй като през последните дни ние наблюдаваме само гафовете на нашите политически фигури и забравяме за достоинствата на това да бъдем българи. Да, той подчерта, че ние сме най-старата страна в Европа. Точно така. И как да не те просълзи това? Благодаря ти, че завършваш точно с Доналд Туск. С това завършваме в сутрешния блок в петък. Така се разделяме. Казвам ви довиждане до понеделник в 8 с много интересен гост. Ще бъдем тук в студиото, свързан с пътната безопасност. Преди два дни беше основан Институт за пътна безопасност в София, на който аз също имам така гордостта да съм член и ще съдействам с всичко, което мога. Защото едно от нещата, които ни отличава силно от европейските държави, е именно поведението ни на пътя и високата смъртност по българските пътища. Благодаря на Пламен Славов, желая ви успех в новия проект. Благодаря и аз. Довиждане. Довиждане.